здраве, ами. Минимум. Най-важното. За здраве. Най-важното здраве. Да прави баба. Един трап легнал убийството. Аз ти казвай, Вай, до мене тук, че реално ти водиш като байлива. Аз ал байлива, той има байли. Баба ме ръка, че взема домата. Магазина. Ми не взел 2-3, погледа го те на дърва мязък. Направя си на бурканче с маслини с луки. Що, легнала ли сте с него? Кое ще домати? Кой? Ще доматите като... Моя човек ли? Не! Кой? Да ма снимаш. Да, на тебе 9 ще и на мен. На качулка 2 дена там на интернет. Сама не викам, 10 дена не съм правила, но ме изкарам до вечера да ги направя. Днеска нали 10-ти? Да. На вас 11-тия. На вас 11 редовните бе? Редовните 11 има. Редовните 11. Аз съм на 10. Аз съм на 10. Утре... 13 дена трябва да ги направиш. Не, утре како дема и 200 лева ги стигаме половин камион дърво. И с Богом Гергино. Време е пристойки. Ще видя пак да себе. Ще ме видиш? Да, големия. Момчето. Големия, стоям. Аз нямам момиче, нямам внуче. Да. Не мога да издържам. Да, моите момичета пък внуките бащи. О,